Здравейте, приятели! Сега аз имам една моя приятелка, ето я. Арзу. Аз вече не мога да правя видеа. За жалост. Да, тя също имаше канал, но телефонът се развали. Да. Добре, ние сега вървим по пътя. Не знам доколко го виждате. До сега не мога да обърна камерата. Добре. Ето. Гледат нас. А? Гледат нас. Кой? Ама тя сега да ни. Да. Ние вървим тук. Те се разхождат. Не ме интересува. Така, и почти стигнахме. Има един блок. Не стигнахме. Само да ви кажа, като се приберем, у нас ще правим едно предизвикателство. Ако имах моята оста, ние много го играхме преди да сме несли. Играхме ли стихното в това подах храната? Да, извинявай се. Малко обърках играта. Обърках. Извинявай се, съжалявам. Ще ви кажем като стигнем. Да. Това не ще е като храна. Хубаво. Покажи. Почти я показвам. Това беше хубава кола. Аз ми беше малко срам да снимам като тя, но това Ама тя винаги е само, на мен не ме е сам. Ама ти какво искаш? Хората да гледат като тя куковица. Другите как снимат? Какво другите как снимат? Сякаш не си гледала видеа, които снимат хора в пътя. Така, ама срам ме. А що? Еми... Хора. О, аз ще пея това и... Маля, детската работи до 12. Така... Чакай. Спря ли? Пауза? Не. Ами спри да, докато стигнем до нашия Малко ще направим една пауза. Пара! Вижда ли се нещо? Не! Да! Вижте колко много камиони! Една редица камиони! Да се върнем след малко. Ще направим пауза. Така, хора, вече преминахме от тези камиони. Най-накрая! Отървахме се. Да. И почти сме до блока. Ето с камиони. Ето тук, някъде. Мария! Ето тук. Ето. Мене ли се шибне? Сега съм видял, че си не похватва. Да. Да. Виж моята приятелка. Аха. На 7 август ще направим специален клип за... Арзу! за моя рожден ден. Така. Само, че сега е моят канал, но аз ще снимам рождения и ден. Да, ако ми се оправи телефона, ще се радвам много. Да. Един старец мина с колело и праше. Да. Арзу извърна. Добре. Ама аз го казах. Така, ще спрем на пауза, като се кача на асансьора. Ще спрем на пауза, като ще се върне. Чао! Така, вече сме в хода. Как се специално за мен? Да, сигурно. Сега се качваме в асансьора. Не! Ко? Като показваш, пише даже едно. Ето това. Тук има звънец, ако спрем. Ако се седнем, тук. Чакай. Ако се седнем. Вижда ли се? Не знам. И го натискаме и звъним там. И те идват да го правят. Аджума. Ето я вратата. Или показваш, ще идва това. Добре, приятели, това беше от мен. Да ви харесва. Ако те е харесал, дайте палец нагоре и се надявам, че ви. Чао!